Здравейте! Днес ще ви покажа тристаен разширен апартамент, който се намира в ЖК Васил Левски. Апартаментът е с частично установен ремонт. Състои се от 2 спални, хол, кухня и трапезария. Сега ще ви покажа първата спалня, която може да се превърне и в детска стая. Това е спалнята, има си нощно шкафче и вградено огледало, а това е гардеробът. Също така гледката е към детската градина, която е в близост до апартамента. Сега ще ви представя и втората спалня, която е, но тя в момента няма легло, защото ще го преместим леглото от хола, който ще видите след малко, в тази стая. Има си градин гардероб, тоалетка и скрин. И отново гледката е абсолютно същата. Целият апартамент е с ролкови штори. Сега ще ви покажа и тоалетната. Ето това е тоалетната, която се нуждае от леко освежаване, но все пак това може да си го направите и няма да ви струва толкова много. Това е банята, която си има душ кабина, шкафчета, абсолютно всичко. Тук е направено преди около 2 месеца. Сега ще ви покажа и кухнята, при която има и се състои. Това е кухнята и точно до нея е първата тераса, която е с източно изложение. Това е гледката. Също така, близост до сградата, както е видно, имаме детска площадка и място, където може да седнете. Сега ще ви покажа и трапезарията, която е направена като мини хол, но вие може да си го промените по вашия вкус и избор. А това е холът, който е просторен. Тук е тази спалня, която може да преместим в втората спалня и да си го направите като изцяло, нали, голям хол. Това е диванът с холната му масичка и ето е втората тераса, която е с западно изложение. И това е гледката към терасата. Мястото е комуникативно, като до него се намират детски градини, основни училища, гимназии и хранителни магазини, фризьорски салони, салони за красота. Ако желаете да се свържете с мен, може да се свържете на посочения ми номер 088 875 0025. Аз съм брокер Вероника Вълкова и ви желая успешен ден. Благодаря ви, ще се видим скоро.